Напили от... Чакай, бе, в страната ги снимам. Като го сложиш и погаеш овай, какво ще кажеш тавата? Да, това не е. Какво става отгоре на ламарината и ги събери? Не. Маси, малко не остава. Не е готово. Готово. Виж как му пука сърцето, виж как му бие. Това знак готово трябва. Вече. Готово. Вали бати Люби, не казвай. Не. А? Не е готово. Любо, пипни го, това пилишко. Как бе? Как е? Падат сами, бе. Добре. Това е готово. Добре. Вече е добре. Снима ли го? Това така. на Жоржо ли го пусна? Да съчета. Добре, ще му го пратя на имейла. Айде на здраве. Ай. Бъткофи. На здраве, де, пини де. Кота страда има, мамо, дева. Не мога да праща жена му.